Къде ще го сложиш? Не знам, но ще го чуя. Това ме кефи. Цътъм. Не толкова често, но важно. Знаеш какво друго по принцип съм чувал от някои тракове и ме кефи? Единия клап да има върху него някакъв леер на някакъв друг клап с повече сестейн или нещо. Да. Да, го прави много... С реверб също можеш. The Music on Sound, ама не знам дали е за този трак. Този Ризер. Това Райзер може да си ебе майката, бе. Само, че би го направил по средата. Повече. Нещо, да. Тук много звуци натрупахме точно на тези места. И може да го намалиме малко като цяло, може би. То звучи като някакво снерче звучеше, като го слушах от луп колата, всъщност е някакъв глич. Накрая има снер. А дали да не го направим само от снерове? Не. Ще сложим и снерчета. Ама така мисля, че окей. Така му освободих и място. А какво е това отдолу? Ама местото му според мен е на първите два бара, брат. Даже не знам дали да не е на втория бар, братле, или да е на първия. На първия може би. Или на втория, защото там нещо не ми звучи. Там може би, да. Само, че едно нещо ми бърка в газа и то е това, брат. Това тук не. Според мен това може да е така. Нещо е такова. Какво е това въобще? Ей! Вече направо го изпалих. По-добре е май така. Тоест как правих кучето ми, като се задави, тъй правиш лятото. Кучето като се задави, вата, че падне с това. Вие какво става? Това има Якоба си, то е ясно, то е много тихо даже. Ама ти му е ба майката му взе до след това. Аз трябва само те високи. Да, по-скоро да. И приключваме с хай-енда. Кажи ми сега.
Кой ще разгъваме? Кой ще разгъваме? Ако не чувах нещата и с такава латенция, ще ми е супер уникално. Вчера си дигна бюрото малко. Ти си единствения продюсър на Standing Desk. Аз съм стендъп продюсър. Аз съм стендъп гай. Аз съм стендъп продюсър, ама знаеш какво? Кариерата ми е стендъп комеди. Може, ето, не знам откъде се чува едно. Това жълтия звук. Да не е на двете места, а да е на едното, а в другото време да се чува това, примерно. Баш така трябва да е. Как? Ако слушаш, това е звука. Слушам, бе. И е така. Дай да редим, ако искаш. Колко? 6 минутки ще го направим. Кратки паузи, билчета. Няма какво да го правим. Да, няма смисъл 6 минути 30. Направо така, първа минута, първи дроп. Сега си бяхме пуснали Зохан да гледаме, докато ядяхме. Право бях забрал кое е. Гледал ли си го Зохан? Да, няколко пъти даже. Паузата първата кога да е? От 30 до 1 минута. След което от 1.45 до 2. Чакай, от 30, значи първи дроп е на първа минута. Да. После от 1.30 до... Не, от 1.45. От 1.45. Да, бе, на трите заедно мисля. С по два отделни филтъра ли ще го направим? На баса и на кика най-добре, да. Или на групата? Това си звучи добре, иначе. Да. По-надолу обаче. Това синт колко яко звучи. Има много лек дилей и добре пълни. Аз имам една автоматизация на кика, виж как изчезва последните няколко пара. Добре става. Нагоре или надолу? Надолу малко. Ей, не бе. Дръмче ли? Да. Добре, секундичко. По принцип за тези снея ролове трябва да си направим една папка и да имаме 10 и да си ги подваме тях. Сега сложим едно филче. Не те ли научи нойзето на нищо, значи? С тези тънки филчета твоите.
Не, имам предвид като аранжимент тънък фил. Ние ще го избомбим да се чуи. Просто като аранжимент да не е много да има много работи, а е тум, някакво по-къси на на по-дълго разстояние да са. Това не е от песенките. Това е Как? Е това даже то може на дропа да свири. Да, ми хареса как. Много хубаво. Добре влизат ни барабани, снери нямаме на този трак. Аз сетих какви снерчета ще сидят добре. Така, чай само да направя една нова група. Аудиотрак. Този аудиотрак ще ходи към Musio Master. Дай го стечна как се требе. Просто това са някакви лайв перкъшени са свингирани малко. Да. Пробвай го така. Е по-добре. Да, с квантасайзното се римоче. Е така. има да разни тук ситуацията. Да. Направо ги маха и двете. Тя ще видиш как обичам да ги правя in your face тези работи аз. Пещерата. Ай. Това не звучеше лошо. О, това е с наказанка. Sehr gut. Компресор в компресора. Смисъл? Че един път имаш паралелна компресия, един път още. Тя паралелната компресия, виж, че е на отделен канал, която е паралелно и да бута само отдолу. А сега го сглобявам един вид цялото това нещо заедно. Всичките тия звуци ги слагам в едно. Залепям ги. Да. Малко го. Много силно става.
Нямаме такова. Никакво IQ. By the way, да. Доста ниски. Има един снер, дето е много силен. Кой? Тънтърън? Бе. Малко широчина. Да ходи с дините под мишниците, малко така по-широка. Искам да так, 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 так. Е, това ми е идеята, разбираш? Да. И след това мога да е так, так, так. И след това пак да се влиза так, так, само е така. Не как толкова далеч от това, което искам. Да не се чуем къде ми е главата, бе. Съм ходил никъде. Даже бех паркирал като най-големия олигофрен, ще се прибрах в 5 сутринта. Нямаше места никъде и имаше буквално едно толкова място между две коли. И аз влезнах, вместо да паркирам паралелно, така напред влезнах и да се бих защото не можеше в 5 часа да търся повече от половин час да се търся къде спра. Нали това, нали Drink and Drive? Да, не, Drink and Drive беше в петък. Събота пак изгледах. Значи. Браво бе, мой ти го ваншотна, заклевам се. Браво. Мене днеска не ми е много ден, ама добре, че ти си тук. Но идеята беше добра. Но обаче виж, защото и тън и самия бит е. И тук ще има и снер на същото време. Супер. Да го подчертая. Так. Супер. Я седи малко само. Decapitator. Punish him. Направо с Punish звучи супер. Да. Наказания снер. Добре, да. Мисля, че преизбомбихме го една идея. Няма проблем, ще го намалим просто. Според мен трябва да се стремиме да играем върху грува, който вече имаме, отколкото да слагаме някакви нови елементи. Ами аз така смятам, ни трябва да редим в момента вече. Да. Ей, топ звучи. Белия господар. Така бях известен в Тайланд. Как? Белия господар? Си тире. И може следващия път да е та-да-та. Так и после та-да-та. Че друго правя в момента. Виждам аз. Като имаш снер и сизъл, правиш сайдчейн на символите ти. Айде да първо 6-5. 6-5 мотора. AMG. Отбора. Много ми харесва. Look ahead.
Румче. Boiler Room. Само, че нещо искам да не е от центро. Искам да е преди ревърба да е вляво, за да има леко и десен канал. Изглежда да звучи по-органично. Добре звучи. Бъгва ми нещо. Какво ти? Бъгва ми нещо. Дали да е първо Decapitator и после EQ-то или обратно? Първо Decapitator, после EQ-то, защото Decapitator ще вкара някакви ниски чистоти също от преработката, ще го отцвети отдолу и заради това в момента си... Дали да не е EQ Decapitator EQ? Ами защо още едно EQ? За да не влизат ниски в дисторшън. Спорт? Значи. Хайде, че няма много ниски. Това е първия. Има. Има се. След това искам да го озаптим леко, пиковете и... Аз само да видя на бейслайна какво имаме, бе. Така, сайдчейна е на всичките. Аз разбирам. Това е проблем също. Пиква ли? Пиква, да. В това. И какво да направим сега в случая? Input level ли да... Не, виж. Трябва да минат едно... А като пиква на две в еквалайзера, какво става? Еми дисторка. Не трябва да пиква никъде. Тъй ли, бе? Това не е... това не е плюс. Виж какво набарах и си го сложих тук и те да ти излизат. Като в FL. Откъде е това? Max for Life, пак някакъв плагин. Два пъти цъкаш десен бутон и всички тия работи си ги правя. Да, това е тарикатско много. Това е тарикатско, ама като го цъкна веднъж ще мога го махна докато не сложа нещо. Имаше един вокал от един филм. Well, I mean, I do things, you know. What kind of things? I do things that, I mean, I hide from people. You hide, do you? No, I mean, I go places, I interact, you know. Really? What sort of places? Just certain clubs. Oh, that's nice, yes. What sort of clubs? Like Fantasy. Fantasy. It's not bad. Bit more? It's just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music. It's like bum, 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 boom, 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 boom. You know, you start dancing. Boom, It's boom, just... boom, yes. Yes. Yeah. Yeah. Ти ха-ха-ха, мога го оставиш. Да, смях винаги е между другото интересно. Хубавото е, че мога да го пум-пум-пум, направо мога да си го срежеш. Bum, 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 boom, bum, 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 boom. Знаеш обаче какъв е проблема? Пум-пум са отгоре на фила и малко не се чуват, дали да не ги направим малко да са по-свинг. Ще сложа един вокал левелър. Vocal Rider се едва. Нещо такова. Аз имам Vocal Rider, ама Vocal Rider не мога да сваля нещо. Я стой. Изрежете опашка тук. Не, аз искам да чуя това. Изрежи му опашката само накрая, моля. Едва изрежа. Това, че направо ме бъгва. Това последното пум, мисля, че е доста излично.
Да, всъщност. Окей. Даже едно пум. По-дълго е по-хубаво. You know, you start dancing. Това само да те бави е единствения проблем. Не може да се забави така. Това. Само че това е NDU, тук се чува някакво. Много е мъди, бе. Някакво много е мъди се едно, не знам. Не. Аз къде не е глас, Да, по-ми той се е разбира. така говори като Не. секси грач. Дрес Да, като глас, бейби. Уоу, можеш двете заедно да ги маркираш ли, бе, брат? Това ти ми пръсна мозъка току-що. Да, бе. Никога не съм знал. И то се прави така, това е трика на Airvox. Правиш му така и го дръпаш това надолу и му отнемаш пиковете. Защото така като го дръпнеш, то му увеличава волума. Да, И трябва паралелно да буташ надолу и затова правиш така заедно и двете и дърпаш надолу и вече всичко е 6. Много имаме и такъв дитър, имаме някакъв от аудио. Yes? What sort of clubs? Like fantasy. I go places, I interact, you know. Arvox първи в чейна го служи. Не дубло Arvox. Всъщност втори в чейна, защото виж по принцип имаш и пикове, имаш и спадове, а пък то с левелър ти изравнява консистенцията на... Ама нали Arvox е гейт, защо продължаваме да чуваме Да. Places I interact, you know. Really? What sort of places? Just certain clubs. More? Nice. Yes? What sort of clubs? Like fantasy. Чакай, бе, аз имам Добре. тук и ни други. Noise Suppressor, Package Kick на Noise Suppressor, Go RTS, VNS. Places I interact, you know. Really? What sort of places? Just certain clubs. More? Nice. Yes? What sort of clubs? Like fantasy. Places I interact. За четкали, това е колко... Това ти е трешолд от ляво, а другото... Places I interact, you know. Really? What sort of places? Just certain clubs. More? Nice. Yes? What sort of clubs? Like fantasy. Places I interact, you know. Really? What sort of places? Ма трябва да го надолу да го сваляш трешолд. Nice. Yes? What sort of clubs? Чакай, това комбинация и двете май работи добре. Places I interact, you know. Really? What sort of places? Just certain clubs. More? Nice. Yes? What sort of clubs? Like fantasy. Целувайте ми ръце, дами и господа. Ох, това с рязането на вокала ще е голяма играчка. Пау. Вентаге верба е... Къде ми е? Тук на 126. Ще му сложим един хол от 3,750. Само че някой, който ми пресет, ще му изберем. Chamber. То Live Vox Chamber. $59, $52. Like fantasy. Така, сайдчин към 20 сигнала. Like fantasy. Смеещия вокал трябва да има дилей. Я му сложа една странична вирига на този вокал. I do things, you know. I do things that, you know, I hide from people. Чук. Well, I mean, I do things, you know. Да, само че... Well, I mean, I do things, you know. Well, I mean, I do things, you know.
слагаме толкова често. Дали? Да, дропчетата. На първата пауза служи един. Така е Не, максимално. много често това, брат. Брат, той е толкова фона, че въобще не го чуваш. От началото ли? Да, бе. Хайде, ето, че го махаме заради тебе. Братчето, не знам този вокал, всичко изглежда някакво, значи вокала не е твърде лош, всичко звучи някакво изпънато, братле, приятно, такова стегнато и това е някакъв... Много е дрезгав, да. И е някакъв размит, брата, от всичките 110, не знам дали от семпъла или от всичките ефекти, къде са му сложили, братле, не е някакъв ясен вокал, силен, хубав, а е някакво размито нещо такова, звучи супер. Да му оставим ли само пам-пам-пум-пум-пум, като говори, примерно. Ами, и аз се чуда, ако изключим всичките ефекти, примерно ето Arvox и това с... Да, първите две зеца за нови за ги махвам. Да, по-скоро да ги оставиш само тях. И Fresh Air, това какво е? Voice Leveler също ни трябва. Pro Q-то го остави. Това UAD какво е компресор? Да. Fresh Air, добре, значи махаме Double, ето рак го изключваме. Ето ефект рак го изключваме. И това е sidechain. Страничната верига, да. Да чуем как го писа. Well, I mean, I do things, you know. I do things that, you know, I mean, I hide from people. I go places, I interact, you know. Just certain clubs. Well, I mean, I do things, you know. I do things that, you know, I mean, I hide from people. I go places, I interact, you know. Do things, you know. I do things that, you know, I mean, I hide from people. А ревърба няма ли пак много ниски, бе? Things, you know. Шести. Well, I mean, I do things, you know. I do things that, you Сега know, сайза му е по-добре. you know, I mean, I hide from people. Well, I mean, I do things, you know. I do things that, you know, I mean, I hide from people. Я дай да си поиграя с това, може да го оставим слапа, ако искаш, но... Го сложим един дълъг. Не, просто слушай един дълъг отдолу. Ага, да, и става и така. Unomás, Ctrl D. Вокал. Аз знаеш кой обичам да слагам? Цъкни на това, на пресетите. Вокал. Нагоре. Третата група. Вокал. Classic. Analog Delay. Цък. Да. Виж, Well, I mean, I do things, you know. I do things that... Отиди надолу на стайл, където пише. Така. Така, отиваш на... дай още надолу. Tube Tape или си избери някой друг. Tube Tape, дай, вдиги му сатурацията малко и знаеш колко хубав високи му предава. Well, I mean, I do things, you know. Ма дай му миксинга. I do things that, you know. Уета му дай на макс. Yeah, I mean, Да. Уево. Ето там. Аз на слапа ли сложих това, да? Не. Аз на лонга иска да сложа... На слапа, да. Че да изтрия това. Ще се объркам и ептен. Prefix. Audio Effects. Че да преименувам. Девайче. Девайче. Драй миксър. Не. Prefix. На нас не трябва драя, брат, по принцип. Да, Prefix. Имаме... Prefix. На това беше сетно.
Well, I mean, I do things, you know. Наобратно. Се служи компресора след него. I mean, I hide from people. Мъчиме го нещо, разкъвам. И ти вап да прави тюгидю, да прави ляво тюгидю, так ти. Бой ходи наляво, надясно нещо. Да, бе. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music. It's like just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music. It's like just something like when you get in there and just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music. Just something like when you get in there. Не е изключено. Дано всичко да е workнато обаче. Well, I mean, I do things, you know. I do things that, you know, I mean, I hide from people. Не беше лошо това. You know, I mean, I hide from people. You know, I mean, I hide from people. You know, I mean, I hide from people. I go places. Well, I mean, I do things, you know. I do things that, you know, I mean, I hide from people. I go places. Тук май... Well, I mean, I do things, you know. I do things that, you know, I mean, I hide from people. Абе, Алтър Бой хубаво го прави някакво по-стреляло, по-силно, ама пък в началото не звучи добре въобще, бате. На първата фраза. Другия вариант е Outer Boy да го сложим на трети канал с постоянно вдигнат ует. В една такава група да направим. Да. Постоянно да е с такъв ефект на 100. И просто тази автоматизация, която направихме току-що, ще я направим... То така каква разлика ще има въобще? Каква разлика ще има въобще? Ами, Dry Mix уета тук, нали знаеш, че когато тигнеш... Да, се губи драй сигнал. Ти намаля леко драя. Да. Тратикът е тук е на 100%. Като дигнеш уета, ти увеличава уета, ама ти намаля и драя. Пък ние какво ще направим? Ще увеличаваме само уета. И драя ще седи постоянно винаги. И ще направим един бленд, както си трябва. Няма да има такава голяма разлика. Ще е по-консистентно, защото драя винаги ще е там. Мога да пробваме, ако искаш, да.
Мога да направя нещо. Хедчето не знам дали ви докарах. Май тази чопка на високите не му е филма. Е, това не знам дали да го има. Да, то се отпуши. Какво да му сложим на този трак, не знам. Значи имам идея и имах още една идея да те бях забрал, това се сети. Да. Тиририру. Тиририру. Още. Да, по-добре е така. Това го включи на горното. Да. Харесва ли ти? Не мога да чуя в микса като е. Какво точно прави? Ами, дигна го малко по-in your face ли за това нещо? Да. Дали го владях верно? Так ще го оставим ли? Не знам, братле, като го няма, ми звучи празно, като го има, ме дразни. И не знам. Тугу-дугу-дак. Я е така само.
В такъв случай е още по-отрано да си такова. Бидум так звучи даже още по-добре. Значи харесва ми, а не моля да му изкараме мидито, бе, мой. Я чуем. Между другото, кажи, речи, да. Той е точно. Вярно се режим ниските само. Но това има арпеджиатор, заради това да звучи така. Да, затова не е на... Това има арпегиатор, май ебе. Има и много детюн, май.
Не е много яко. Кое? За присет. Ми харесва между другото. Да, на мене. Аз само искам да пробвам нещо, че усещам, че трябва да се комплиментира с един друг звук. Аз си искам да не е и толкова наспамано по възможност. Мога да използваме само някоя фразичка. Да, иначе. Я го му позатвори катофа малко. Секунда си. Виж, едното GDS не е в скалата. Не знам как. The music like owns you. It's like that house music. It's like bum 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 boom boom ba ba do do ba. Start dance. Това ти е играта по принцип. Ако можем да запазим същия арпеджиатор, само че с друг... Има ли как да го сейфам това? Preset Lock, да, и мога да сменя. Сей само... Стой за всеки случай. Да. Не искам го наебеме, защото така ми харесва реално. Да. Preset Lock. Да, не мога. Така май става.
Не виждам синта обаче аз. Вижте, след това се получава call and response по принцип. Да, само дето това е много по-силно, брат. Яко става, между другото, ама това е много по... ето Яната, бе. Даже върва му спре. Има още един пинг-понг. Нещо е такова не играят според мен. Това е много силно. Консолидейтваме тук, му връщаме наобратно. Може да вземем някой такова, да изключим целият дръмс и да сложим някакъв луп, който пред... Брейкбич, старата схема. Да, брейкбички, да. Много добре ще се вържеш. Махнем всички дръмове. Ще оставим само синтовете вокала и то си... Чиста работа, брат. Така ми харесва, между другото, като няма толкова дръмове. Вкарам нещо от тук. Тоест снейр-рол не е твърде лош, не е май баш каквото трябва да бъде още. Той даже не е снейр-рол. Някакъв филта. Чакай само.
Like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music, like bum, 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 bum. I do things that, you know, I hide from people. I go places. I do things that, you know, I ти ги изключваш ли, бе? А? I go places. Ти ги изключваш нотичките или им? Да, с нулата. Ще ми ги изключвам, за да си знам. Само да се включа, да не я трия. Според мен как си го беше направил така с единични си излучеше по-тарикаско. Мога ги направиш на различни стойности да се дига просто. Накрая мисля да точно преди дропа да не е такъв отпушен синк. Аз се чудя това дали да не го удължиме. Вече. Това трябва да усилиме малко. Пам-пам. Нещо по-спешъл бате да има на този дроп, ми се иска. Добре. Дай само на секунда, ще ми се приключи в той, кое ще направя. Добре. Така, ако направим. Секунд. I hide from people. I go places. I interact, you know, just certain jobs. Like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music, like bum, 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 Туп, шлюп. Ама виж тригъра. Не. Така беше добре, между другото. Нещо не ми харесва. Мене ми харесва, ама има един момент, където ето кик трябва да е по-тих. Не чак толкова. Не чак толкова. Ко си ми пратил, бе? Па някакъв плагин, къде ми излезна на стори и изглежда. Black Vortex, да. Аз си следвам на тия подкаста в Инстаграм. Как? Breakbeat лупа ще слагаме ли? I go places. I interact, you know, just certain jobs. Това Рол Кътса не беше лош. I go places. I interact. Горното не беше лошо.
Та на първо време мога... Моля. Like fantasy. Може така го направим. Like fantasy. Тук във втория бар няма нищо, само на първо време има кик. Трябва да ще го правим, да. Like fantasy. Like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music. Like fantasy. Just something like when you get in there and Това тройния тук ми харесва на мене. just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music. It's like that house music. Не е лошо. House music. Не е толкова лошо всъщност. Не съм най-големия фен на тази схема, ама... Да, става така, като беше тихичко беше окей. Като беше тихичко беше окей. Добре? Окей, доволен съм. Това не знам какво е даже. Смеха. I do things that, you know, Да. like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music. Махам слушалките за малко аз. I go places, I interact, you know, just certain clubs, like fantasy.
Certain clubs, like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music, like bum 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 bum. Снера е много силен. Него е, бе? Остави го за сега. Дай да въртиме и експорт. Дай го чуем един път от тука. За клипа. Ей, това направихме. Доволни сме. Ей, страхотно! Махна ли солото? Соло барабани. Do things, you know. I do things that, I hide from people. I go places, I interact, Just certain clubs. Like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music, like bum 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 bum. Направо ми изпуши главата. И на мене, брат ми, и са... Утре няма да продуцирам аз, брат. А дали вокала стане една идея май твърде силен, или? То винаги ще има, тъй като намалиш едно, друго ще се строя, брат. И ти ще продължаваш да намаляш всеки един, докато всичко не ти стане на трешход на минус 18. Играл съм го този филм много пъти и ми става супер тихи траковете на премастър. Той е на минус 8, трябва да го дигам с 12 децибела нагоре, за да мога. Пак го видим, че мога така. Иначе тук завършихме микса почти. Тая група на дръмовете сме направили left-right stereo positioning. Okay. Тук съм ги яви. Левелно ти изглежда. Липваме ги малко. Лекичко с едно върхче. Клипнахме нещата, даже и тук не влиза клипинг. Кое е в намастера лимитера? В намастера лимитера е това. Това е едно към едно лимитер, който целта му е
Да, знам, че този е... Аз се пресмявам за зрителите, бе, мой. Сира салбари, сира салбари. Едно към едно лимитър, целта му е да хване, да изравни това, на което си го сложил, без да променя overall волюма на микса, като в случая хващаме пиковете на мастера. На мастера ли? И целта, поради когато това нещо се прави, за да може, когато влезе в основния лимитер, който ще подбутва крайното ниво, да не се шашка толкова много от пиковете, защото колкото по-големи пикове имат, толкова повече смазва лимитера цялостния звук. Именно поради тази причина се слагат един лимитер преди това или в голяма част от случаите се слагат мастеринг клипъри, които да извършат тази дейност, за да отрежат, защото лимитера играе действието на много бърз компресор, а пък клипъра директно се реже всичко с ножицата. Това ли не е финалния лимитър? Това е финалния лимитър, да. Плагин играе ролята на емулация на студио, на които мога да чуеш миксите на 3 вида монитори, далечни, близки и средни. Сега слушаме на далечните. Нищо. Знаеш как не сме го слушали? Мисля, че в моно не сме го слушали. Другата причина, поради която го слагаме, е, що сме мишоци и не знаем кога ще се здобим с такова студио или ще влезем някога в такова студио и си представяме, че сме в някакво такова студио. Да се чувстваме. Да се чувстваме, да. Хубаво е много също да се слуша микса в моно, защото повечето системи в клубовете са моно. За жалост. И трябва да звучи така добре в моно, за да се увери, че така всичко се чува. Дали няма малко твърде много баз, бе? Нали, това не беше водещото, бе. Това е водещото. Аз знам от това откъде идва, това реално... От баса, да. Аз бях сложил и... клипърка. Не, според мен на цялата баз група, ако ще махаме на low end опа, извиня. Махнаме така минус 0,5. Той ще го махаме ли, бе?
Кое? Таран, тъм. Аз вече малко свикнах с него и мога да го оставя. Е, Еми не знам, ти да го махнем ли? Стокхолмски синдром разви майка към него. Да го оставим ли или да го махнем? То колко се чува? Може да го оставим, просто ще го То се направим. чува един път в целия трак. Еми, супер, хората ще могат да могат да си го връщат трака на 2 минути и 15 да си го Други слушат думи, това. да го махнем и да го оставим се разбираш. Да, то веднъж ще се появи. Ще го оставим за разнообразие. Чуем пък. Я пусни спана. I mean, I hide from people. You know? Добре да изглежда, бата, принципно сега не е Да. I mean, I hide from people. Средите са много добри и сме на... I mean, Добрия начин и най-ефтиният начин да проверите дали някои от звуците ви фазират е да си отворите пресет менеджера на Span и просто да си отворите Mid-Side Stereo визията на аналайзера и по този начин ще видите. Сайт информацията, сайт канала е в оранжево, а моното е в зелено. Ако има някаква разлика в някоя дадена честота, разликата между тези двете ще светне в червено. Тоест ще се забележи и вече трябва да се намерите самия звук. Най-вероятно е прекалено голямо стерео. Когато има прекалено много стерео канал, но няма подобаващ моноканал, който да има баланс. Обикновено това се получава от стерео имиджери, които нямат добър алгоритъм. Аз стерео имиджера, който намерих с такъв алгоритъм, който не фазира толкова много, даже доста прилично си разширява самата картина. Чакайте да намеря някой звук. Той даже е безплатен на Озон. Може да го изтеглите от сайта на Изотоп. И по този начин, сега даже ще я покажа. Даже си има някакво стерео вътре. Моноканала. Това стерео се чува от ревърба. Ето го. Бомбим го, ама се държи. Чак в края вече се появи. Ето това означава фаза. Ето къде това червеничкото. Това не го искаме. Другото, което е в Correlation Meter, може да видите. Ако е на -1, значи зверски фазира, ако е на 0... Всичко под 0 фазира. Всичко трябва да е на 1. Но ако има тики бейслайн под 0-та, тогава вече първи клас трябва да става. Пък дали не му вкара малко стерео, бе? Не знам. Пусни му ревърба. Да. По-малко. Как? По-малко със сигурност. С широчина или милисекунди? С широчина. Оп, така. Звучеше окей, май. Как? Звучеше окей, май, така. Супер. Коректен. Я пусни кар теста. Това въобще не звучи както звучи в колата ми това кар тест, няма да те лъжа. Ами, защото го слушаш на слушалки, брат, ако пуснеш... То по принцип EQ-то... Дай ти покажа как изглежда реално. Виж как изглежда. Бомби, Виж как му взима така.
Екстра звучи, май. Екстра, да. Дай да го експортваме, освен. Аз не виждам какво повече да му правим. Мога да му бавим. Нямаше едно нещо, което се сетих. Дето забравих. Аз съм си взел едно кандило и един тамян, може към края на всеки един трак, така да спалим. Барем стане нещо. Барем звучи така, както звучи на слушалки. В момента и на другите места. Аз не мога го намеря обаче. Какво да търсиш? Имаше един дръм рол, дето засилваше тук. Ето го дясно. Дясно. То да бе, то сме на грешната. Ето го, да. Ето това. Нещо ми се вижда тих, я да чуем. Certain clubs, like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music, like bum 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 bum. Той си влиза на 100% от началото и не засилва въобще, така ли? Дай да в такъв случай да го направим на... Нещо е такова. Like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music, like bum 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 bum. Certain clubs, like fantasy. Just something like when you get in there and the music like owns you. It's like that house music, like bum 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 bum. Сега силен ли е, тих ли е според теб? А кое беше ревърб канала? Искаш ли му пуснем малко? Ето нещо е такова, да. Много е. Още по-малко. Мисля, че така е окей, май да. Fantasy. Like fantasy. Like fantasy. Like fantasy. И така, пускаме трака да се експортва. Това беше от нас. Надяваме се да звучи добре. Драги зрители. И стартяли 3 часа, колкото прогнозирам, че ще бъде това. Благодаря ви. Дано сте научили нещо и така се чуваме следващия път.